искам да ви попитам, как решихте да се занимавате с това изкуство? Какво ви привлече в актьорската професия? По-късно той става забавление само, но ако днес гледаме театъра само като на забавление, както много хора, той губи много голяма част от смисъла си. Театър е игра. Игра, детска игра или фантазия. Просто е игра. Не без да омаловажавам думата театър. Напротив, много по-важно е да се играе вътре. Господин Андреев, според вас човек трябва ли да има висше образование, за да стане актьор? Междувременно кандидатствах и в ВИТИС. Късаха ме 4 пъти. И винаги на трети кръг. И кандидатствах само в драматичен театър. После бях казарма, където почти се бях разубедил, защото не ме пущаха да кандидатствам. Нима тези, които са завършили актър студио на Ли Страсбург в Щатите, са по-слаби актьори от тези, които са завършили висше образование. Апропо. Но категорично е необходимо да имаш теоретична и практическа подготовка в някаква школа. Без това няма как да станеш добър актьор. Бях византийски офицер и за малко щях да изтрепя големите български актьори, защото трябваше да водя конницата, а те едва се държаха на седлата. Бях на сцената и някаква вихрушка ми мина през мен. Не знам как да ви го обясня. Аз имам чувство, че досега все едно само съм се упражнявала това да го изпитам. Добре дошли, скъпи зрители и слушатели на нашия подкаст. Днес ще си поговорим малко за културата, а именно за целта ни гостуват актриса от Шуменския театър Антония Гюруди и варненски актьор и режисьор Ивелин Андреев. Добре сте дошли. Добре заварила. Добре заварила. Първо искам да ви попитам, как решихте да се занимавате с това изкуство? Какво ви привлече в актьорската професия? Аз отидох на театър. И това беше причината аз да реша да се занимавам с актьорско майсторство. Изобщо нямам от тези романтични истории, че аз винаги съм искала да бъда актриса или да съм бленувала и нощувала и сънувала за това. Стана случайно. В 10-ти клас отидох на едно представление, между другото на професор Маргарита Младенова беше. И след като излязох от спектакъла, се обадих на майка ми и казах: мамо, аз ще ставам актриса. И тя каза: какво? Аз се готвих тогава да следвам нещо с изкуство художествено, защото аз такава гимназия завърших. И така. А вие, господин Андреев, как започнахте? Това беше много отдавна, в миналото хилядолетие. Още бях ученик, когато като всички малки деца ме водиха на куклен театър, после на драматичния театър. Даже си спомням първия плакат на Варненска комуна беше "Коварство и любов", значи 60 и някоя година. Аз съм от много старо поколение. А иначе сериозно си спомням, че гледахме един филм американски, казваше се "Клеопатра" от 63-та година. И много силно впечатление ме направи играта на Ричард Бъртън и Елизабет Тейлър. Не знам защо. И тогава много реших, че ще се пробвам да стана актьор. И аз, като колежката, не съм мечтал чак толкова, но пък някъде 9-10 клас вече бях така сериозно се замислил. И дори първата ми изява беше 73-та година. Точно на върх нова година, на 31-и, с една видна българска социоложка. По-късно бях в един състав във Варна с ръководител Иван Йорданов, известен български, варненски и български актьор. После бях казарма, където почти се бях разубедил, защото не ме пущаха да кандидатствам. Но както и да е, влязах и в икономическия университет във Варна, тогава ВИНС, учих информатика и там направих театър. Направихме няколко представления, дадоха ми една актьорска награда. Един бивш известен режисьор, мисля, че в телевизията беше Ангел Вълчанов, не Рангел. Играх няколко спектакъла, като междувременно кандидатствах и в ВИТИС. Късаха ме 4 пъти и винаги на трети кръг. И кандидатствах само в драматичен театър. Петия път вече същия випуск от 77-81, но ми казаха: що не се пробваш кукления театър?
Аз в куклен театър съм ходил като дете и не ми е ясно въобще какво се прави в кукления театър. Те пък ме приеха там. И не съжалявам. По мое време и драматичните студенти по актьорско майсторство ни завиждаха много. Аз се оцелих в един випуск, в който ние бяхме единствения випуск с 2 куклени класа, като нашия се водеше експериментален. Казаха, че бил издействан от Людмила Живкова. Тя тогава беше председател на Комитета за култура. И същата година, между другото, почина. И ни водеше драматичен режисьор Димитър Стоянов. А клас взе за пръв път, първи клас, и Юлия Огнянова, която предполагам, че всички театрали в България познават. Имах късмета да учи и при нея от 83-та година режисура. Завърших 85-та. Имаше разпределение, пратиха ме в Хасково, кукления театър. 3 години, после 1 година в Пазарджик. И дойдоха събитията от 89-та. Прибрах се в София тогава, там живеех. Играх междувременно в театър Сълза и смях, няколко представления, спектакъла. В театър София с моя колега Борислав Чекринов, той почина, беше директор тогава, т.е. не тогава, по-късно. Питър Пан, детско представление. И направих един частен театър, който се наричаше Свободен театър, народна сцена. Междувременно работих в Съюза на артистите, бях експерт като икономист. След това бях в Министерство на културата експерт в Националния център за театър. И след това се озовах като заместник по култура на варненския кмет Христо Кирчев във Варна. И така малко по малко се откъснах от театъра, но то беше до някъде и по мое желание. Защото след 89-та, по-скоро 90-та-91-та, на културата се обръщаше все по-малко и по-малко внимание. Говоря от държавните институции, от Министерството, от финансите, финансирането и въобще отношението се промени много. Театрите трябваше да играят много, за да печелят пари. А за да вкараш публиката в началото на 90-те години беше изключително трудно. Всички бяха по площадите, политическа борба, ама не както сега. Беше много жестоко. И колегите бяха с много мизерни заплати. Ама много мизерни. И аз си поставях задача като администратор, макар че по душа не съм администратор, каквото мога да направя това да се промени. Не можах. От 1997 година бях и в Народното събрание, бяха ме взели като съветник към, тогава беше комисия по култура и медии. И като видях за какво става въпрос, се отчаях. Бях предложил един проектозакон за театрите, по подобие на закона от 1942 или 1943 година на цар Борис III, което рано или късно ще се получи и сега с реформите. Тая реформа, между другото, не е спряла, но в този вид, който е в момента, менажирането, не само финансирането, но и менажирането на театрите и въобще на сценичните изкуства няма да продължи дълго. Извинявам се, че малко се отклоних, но мисля, че е важно. И така, направих, както ви казах, че аз не участвах в направенето, не бях сам. Георги Джубрилов стоеше начало, защото той беше име. Няколко спектакъла и се отказах. Последният ми спектакъл, всъщност, който играх, предпоследният беше Районна болница. Играх едно младо момче, поет Луд Лазо, на Христо от Полски Тръмбеш, мой колега, автор. А всъщност най-последният беше един спектакъл на есперанто, който моята преподавателка по правоговор Белка Белева, доцент Белева, не знам дали е жива, мисля, че май всички, които играхме вътре, които играха, вече не са между живите и само аз съм останал. Играхме в Прага на един световен конгрес по есперанто. След това работих в Кърджалийски театър. Те бяха 3 театъра, всъщност 2. Куклите бяха слети с драматични и имаше турски театър. В него бях режисьор. И от тогава не съм се занимавал професионално. Сега водя една театрална школа в Общинския детски комплекс във Варна. Нарича се Театрална школа Глобус. И поставяме спектакли всяка година. Детски тази година опитваме да направим един по-сериозен спектакъл. Нарича се Честна мускетарска от Валери Петров.
Благодаря за подробния отговор, господин Андреев. Моля. За Христо Бойчев ли говорим от Христо полски Бойчев, стремеж? Да. Ние сме колеги, защото той завърши с нас. Той беше завършил инженер. Разбрах какво точно ви е привлякло в театъра. А сега искам да ви попитам, господин Андреев, според вас човек трябва ли да има висше образование, за да стане актьор? По света, доколкото знам, няма или са малко страните, където трябва да имаш висше образование, за да завършиш актьор. Има театрални школи, актьорски школи. Нима тези, които са завършили актър студио на Ли Страсбург в Щатите, са по-слаби актьори от тези, които са завършили висше образование. Апропо, нас ни приравниха като магистри по новия закон за висшето образование от 91 или 2, не си спомням. Не е необходимо, но категорично е необходимо да имаш теоретична и практическа подготовка в някаква школа. Дали ще са 2 или 3 години, или 4 години, както и сега, няма значение. Но без това няма как да станеш добър актьор. По времето, когато аз учих, а и преди това, имаше актьори, и то много големи български актьори, които не бяха завършили. Само ще спомена няколко имена, предполагам, че ги знаете. Невена Коканова, Петър Слабаков, Наум Шопов. Да, може би младите някои не ги знаят, но това бяха гиганти в актьорското майсторство. Те не са учили ВИТИС. Или тогава се е казало ДВТУ, Държавно висше театрално училище. Но е необходимо, защото за да станеш добър актьор, първо трябва да имаш много силно желание. Без това упоритост не става. Трябва да имаш талант. Трябва да имаш, както му казваха, маята, закваската. И оттам нататък трябва да натрупаш технически умения. Първо говор, техника на говора, музикална подготовка, ритмика, танци, пластика, теоретична подготовка, която не знам сега дали се подценява, но по мое време се държеше много. История на театрите, на литературата. Аз като режисер учих и детска психология и какво ли не. Необходимо е. За висше образование, дали ще е висше или няма да е висше, няма такова голямо значение. Може би има значение от административна гледна точка, когато ти определят заплатата. Но в днешните времена и това няма значение. Ако си добър актьор. А за вас, госпожо Гюруди, какво представлява театърът? Аз съм госпожица. Не съм се женила още. Омъжила. Ето. Да, така е. Когато от Шуменския театър ме попитат какъв апел да дам, за да повикам хората да ни гледат. И съм казвала, че е много приятно, достъпно и законно воайорство е театъра. Много е хубаво, ако можеш да го допуснеш, понеже аз мисля, че и като зрител много се промених. Има различни нива на възприятие някакси. На усет към света ти, към света ни, на всички. И театър играе. Игра, детска игра или фантазия. Просто е игра. Без да омаловажавам думата театър. Напротив, много по-важно е да се играе вътре. Благодаря за отговора. А вие какво мислите, господин Андреев? Какво е театърът за вас? За мен? Той не е само за мен. И за всички, още от древността, когато се появява, е бил... Впрочем, има разлика. При древните гърци е бил средство за възпитание и за познание. Хората са били много любопитни да отидат на театри, да гледат невероятни неща, които за пръв път се появяват. По-късно той става забавление само, но ако днес гледаме театъра само като на забавление, както много хора, той губи много голяма част от смисъла си. Трябва да има сериозни идеи. Трябва да има сериозни теми. А иначе, че трябва да е забавление, да, но то е на втори план, според мен. Различно е, примерно, при децата. Там има и познавателен характер. Там той развива въображението и фантазията. И една от целите, които аз съм си поставил в работата с деца, е да развива въображението и фантазията. Освен всичко друго. Театър е
както казаше моята учителка Юлия Огнянова, демократично изкуство. Каква е разликата с другия вид театър? Примерно от класицизма, когато той е бил само за аристокрацията. И със съответните ограничения. Класицизма, спомните си, това е 17-18 век. То е забавление и място за възпитание на масата. А в времена, когато, примерно, романтизма е бил и средство за издигане на революционни идеи. Той винаги е имал винаги някаква трибуна на нови идеи. Би трябвало и днес, и ако не сега, да рано или късно, това ще стане същия театър. Не може да остане в вида, в който беше 90-те години, които аз много добре си спомням. Имаше един период, в който му казваха периода Рей Куниада. По един автор, Рей Куни, където се играеха само, така да ги наречем, леки комедийки, с много смях и с много, как да го нарека, несериозно отношение към живота, но хората искаха да се разсеят от грижите и от това, което е действителността. Бягство от действителността. За мен това не е истинския театър. Другото е, че по всяко време е имало, в новото време, не по всяко време, в новото време, експериментални театри. Това, което се опитват да правят днес Иван Добчев и Маргарита Младенова, само за сравнение. По мое време те бяха, и сега са, разбира се, топ режисьори. Невероятни спектакли, но коренно различни от днешните спектакли, които правят. Те явно са решили, че са стигнали върха си в онзи вид театър и преминаха в експериментален театър, който е сфумато. И имат успехи и навън. Тук няма толкова публика, но навън има. Тоест ние нямаме такава подготвена публика. Най-великият спектакъл в българския театър, който аз съм гледал, не говоря за преди това, е "Животът е сън" на Калдерон де ла Барка в театъра на армията на Иван Добчев. Играеха Наум Шопов и Йосиф Сърчеджиев. Нямате представа за какво става въпрос. Днес такъв спектакъл не знам дали може да се роди. За сравнение, не говоря за България, гостуваха в Испания. Калдерон де ла Барка е испански класик. Играят го на испански. Апропо, трудното при театъра, като международно изкуство, е език. Когато отидеш да играеш от тук в англоговоряща, немскоговоряща, испано, италиано и все едно какво, трябва да имаш перфектен език, да няма акцент, иначе няма да приемат. Аз, понеже съм бил в кукления театър и съм обиколил много страни, ние нямахме проблем. Първо, текста беше по-малко и се учеше много по-лесно, и второ, куклата има други изразни средства. Да се върнем на "Животът е сън". Невероятен успех. Така че оценката не е само на нас, българите, колко сме велики, но и чужденците, и то с тяхна класика. Това е само един пример. В Москва гостуват с женитба в сатиричния театър. Един виден съветски тогава, но той е руски режисьор, когато свърши спектакъл, играе Стоянка Мотафова, главната роля, дълбоко се е поклонил на руска класика. Играят на руски. Имаме невероятно талантливи актьори и режисьори. И аз мисля, че това рано или късно ще получи своята справедлива оценка. Театърът е част от живота. Част от живота на обществото. Без него живота на обществото ще бъде много победен. Не можеш само да четеш книжки и да развиваш фантазията си. Трябва да го видиш визуално и да виждаш новите неща. Да ти въздейства. Емоцията е основната в театър. Освен всичко друго. Ако няма емоции, а за да има емоция, трябва да има конфликт. Театър е драматургията, ако няма конфликт, не е драматургия. Театър няма да умре. Каквото и изкуство да се появи. Телевизия, кино, подкасти, каквото и да е, театъра винаги ще го има. Живия театър. Благодаря отново за подробния отговор, господин Андреев. А сега да ви попитам, откъде извличате вдъхновение? Човек винаги се нуждае от вдъхновение. Кой е вашият извор? Много ми е трудно да отговоря. Аз знам какво... много пък и мога да отговоря.
Тоест, аз, може би програмата ми е следната, че репетирам няколко месеца и после няколко месеца почивам. Съотношението не е 1:1, но повече репетирам и да кажем 6 месеца, 3 месеца имам почивка, нещо такова. Всеки път е различно. Обаче със сигурност това, което правя аз за себе си, говорила съм с доста колеги, не мисля, че това важи при всички. Докато не репетирам, не се занимавам с никакъв театър. Имам чувство, че това страшно много ми съхранява енергията. Аз съм човек, който има много хобита. Сега уча език. Това е нещо съвсем ново. И ми е интересно да се занимавам с различни дейности. Старая се просто да, когато не съм на сцената, изобщо да не съм в театъра. Метафорично казано. И когато се върна, после цялата ми енергия се концентрира върху това и единствено това и мисля, че това за мен е добър баланс. Така се захранвам. А вие, господин Андреев? Публиката. Аз, когато се появявах на времето на сцена или когато правиш нещо, мисля за публиката. Тук е големия спор. Публиката ли трябва да определя как да играят актьорите, какво да играят, каква драматургия. Не винаги е така. Винаги трябва драматургията и актьорите да дърпат нивото, художественото ниво в определена посока, да водят. Но не можеш да играеш нещо, което публиката не го харесва и да се сърдиш на нея, защо не те харесва. Дори да е гениално. Винаги трябва публиката да е в центъра. Само малко ще се върна назад. Всъщност, може би темата е малко по-различна. Сетих се, че Шумен е място, където за първ път се е появил българския театър. Имаше спор между Лом и Шумен в 1856. Има едно сведение записано, че за първ път в България, тогава още не е имало България, но българските земи, театър се е играл в един хан, пак в Шумен, 1811 година. Само, че една гръцка трупа, гърци, на гръцки език. Така, само за информация, да знаете кога започва театъра. А всъщност, още по-назад, ако се върнем, защото това забравих да го кажа, аз пиша дисертация по история и така, история на театъра и съм водил и лекции. Всъщност, богомилите, когато са се появявали по тези тържища и са агитирали народа, са играли нещо като скетчове, казано на съвременен език. Това е за мен театър. Публиката и емоцията, която актьорите създават. А сега имам още един въпрос към госпожица Гюруди, тъй като тя е, доколкото знам, и телевизионна, и театрална актриса. Да. Имате участие в киното. Да. Според вас, каква е разликата? То е ясно, че има разлика, но разлика от гледна точка на актьора. Киното и театъра? Огромна. Тя е... Как го чувствате вие? Представи си един човек, който се опитва да изрази една емоция без слово, без да я вокализира. Представи си го този човек на 600 метра пред теб и си го представи пред лицето ти. Ти най-вероятно изобщо няма да разбереш как се чувства той, ако седи на много метри пред теб. Тоест, схемата е същата. Ти, когато си на сцена в театър, ти трябва да си много по-експресивен физически, вокално. Експресията е основната дума, докато при киното абсолютно всяко косъмче на косата ти се вижда. И там, ако бъдеш експресивен, напротив ти само пречиш. Всъщност, на звука, на кадъра, на може би си прекалено подвижен. Имало моменти в киното, в които аз не съм снимала много повече съм играла на сцена. Но, да кажем, казват ми да седя на едно място, при все, че сцената е нещо много активно за мен. И т.е. краката ми са абсолютно статични. Аз от торса надолу, нагоре, просто някакво такова екстремно движение, просто защото камерата ми заснемаме явно в... аз в надвис ги учих. Как се казваше този план? Значи има общ план, панорама, американски до тук. Американския, да. Да, американски. Ето в такъв план. Т.е. ти не трябва да мърдаш колкото и да... Сложно е да се обясни, но е огромна. И в мисълта ти дори става различна.
А господин Андрей, вие имате ли участие в киното? 14 филма. Не само български. След 89-та дойдоха много продукции отвън. Първото ми участие беше още в Винса, когато снимаха Хана Спарух. Ама не 681 година. А 3-серийният филм 81 година. 1981 година, когато Ваня Цветкова в ролята на Пагане изпадаше в транс, за да познае какво ще е бъдещето на Балчишкия бряг. Борис, ще ви кажа, Борис първи, Денят на владетелите, там имах така малко по-голяма роля. Бях византийски офицер и за малко щях да изтрепя големите български актьори, защото трябваше да водя конницата, а те едва се държаха на седлата. Малко така да разсея. Ами разликата, както каза колежката, е много голяма. Там се играе на много на детайл. И там не е като на сцената, където можеш, имаш цяла сцена. Публиката те вижда навсякъде. Тук режисьор и оператор са ти определили точно какво е движението. Спомням си в лавината, горе под Черни връх, където има фарт. Не знам, знаете ли какво е фарт? Това е с едни такива релси, където с една платформа, на него е качена камерата и тя се движи и се върти така. И трябва да има точно определени места, къде трябва да бъдеш, къде да се придвижиш, къде да се обърнеш, за да си в кадър. Това е ограничение. Това на сцената го няма. И както правилно отбелязат, там не се играе експресивно. Там се играе максимално обрано. Последното беше в Съдебната палата в София. Сега се сетих, че не беше 90 някой, не беше 2000-та година. С Стефан Данилов. Той играеше в Ла Пиовра Октоподът, една серия италианска. И аз бях едно вещо лице по една катастрофа с самолет. Стоиш, както сме седнали в момента, и не трябва да мърдаш. Може да говориш, може да поглеждаш. Публиката тук е с съдебните заседатели, но си в кадър. Това в театъра го няма. Както и в момента говорим така, че да ни хвани микрофона. А на сцената така не можеш да говориш. И тихото говорене трябва да се чуе на последния ред. И пак е активно. И активно, разбира се, категорично. И това се учи. Понеже ме пита, нали, за... Това се учи. Може да нямаше висше образование, но трябва да го учиш. И по мое време, не знам как е сега, имаше великолепни преподаватели. Не само художествените ръководители. И по правоговор, по техника на говора, художественото слово, по ритмика и пластика. Тогава се нарича основа на сценичното движение. За музикалните, за пеенето и свиренето. На мен са ми преподавали Румяна Мартон и Борито Карадимчев. Всичко това е адски необходимо да тая подготовка, за да се кажеш на сцена. Да имаш самочувствието да застанеш пред публиката, все едно дали си драматичен, пантомимен, куклен и какъвто щете. Ако щете балетист да си, трябва да имаш актьорска подготовка. Въобще, щом си на сцена и създаваш художествен образ, това е задължително. Сиреч, не е нужно по-скоро човек да има висше образование, а подготовка и необходимите знания. Естествено, волята, самочувствието. Висшето образование, то не е свързано с квалификацията. Може да е, може да не е. Няма пряка връзка. При нас, то е, може би, по съветската система на времето, там се завършваше в ГИТИС, Държавния институт в Москва, или ЛГИТМИК в Ленинград, сегашния Петербург. И по подобие на тях, тук се създава 1948 година, мисля, Държавното висше театрално училище. Например, Георги Калоянчев и Стоянка Мутафов, която предполагам всички познават, са виждали, са завършили школата към Народния театър. Те нямат висше образование и не е необходимо, но са завършили 2 години театрално, те имат театрална подготовка. А за нивото им няма, дали, излишно да говорим. А това, че по-късно са завършили висше театрално, ВИТИС, сега надфис, утре кой знае какво ще бъде, то е защото
трябва да се учи 4 години. Между другото, имаше много голям спор дали актьорите трябва да учат 4 години. 3 години е достатъчно. За да получиш... сега сте бакалаври, нали? Да, обаче ние последната година само играем. И при нас беше така. Всъщност не само имаше и това, но основно се играеш. В края на трети курс и за един дипломен спектакъл, който следващата година ще оценяват. И вече четвърта година правим втори или трети, зависи дали има средства и дали имаме време и така. И се играе основно в учебния театър. Драматичните актьори. Ние играехме в 31 сега 206, мисля, че на Стефан Караджа. Те смениха сградата на куклените актьори, да. Необходимо е, за да завършиш, да видиш какво си направил, да те оцени публиката, не само преподавателите. За мен основният критерий винаги е бил публиката. Разбрах, че сте се занимавали с киното. Искам да ви попитам, кое ви е затруднило повече? Актьорската игра в киното или в театъра? Ами, бих отговорила в театъра. Просто защото аз това съм учила и това съм и търсила после. Не съм имала амбиции да се занимавам с кино, да снимам филми или сериали. Случвало се да участвам епизодична роля или евентуално реклама и така нататък. Но то трудността не е по-скоро от... не знам как да го нарека. Не е трудността от сцената или от публиката или от излизането. То е изобщо цялата подготовка, за която си говорим тук. Аз в надвис много пъти исках да се откажа. Още втори курс аз си казах актриса. Не. Това е невъзможно. Аз ще си изкарам дипломата, ще започна да рисувам след това. И всъщност идването ми в Шумен стана много случайно. Някаква съдбовност беше. Аз бях решила какво ще правя от септември. Имах магистър, който исках да следвам. Бях решила, че ще помагам в една школа за актьорско майсторство и изобщо започвах и бизнес с някаква ръчна изработка. Неща. И на мен ми отпада една среща и ми се обажда един колега и казва, ще дойдеш ли на среща с директора в Шумен? И аз казвам, това кога е? И той казва, ей сега след половин час. И аз бях точно на Раковска. Казвам, идвам. И всъщност директора седна пред нас и нищо от това, което каза, не помня. Не знам какво каза, то не беше и това важното. Той просто в момента, в който седна и стъпи, и аз пак като на представлението на Маргарита Младенова, после се обадих на майка ми и казах ми, да, аз всъщност ще ставам актриса. Тя каза, как така? В смисъл, кое ще ставаш? Казвам ми, май актриса. Ще пробвам, ще видим. И може би трябва да споменем представлението на професор Младенова за любовта и други демони, се казва, по Маркес. Беше страхотно. Но много е трудно. Аз преди 1 месец бях на сцената. Защо казвам, че игра? Ние играхме един спектакъл тук в Шумен. Аз винаги в Шумен, като идваме да играем и се чувствам все едно каним в къщи някой на вечеря. Не знам как да ви го обясня. Сякаш сме приготвили някаква манджа и салати, и деликатеси и няма значение, но сякаш каним някакви хора да вечерят с нас. Аз винаги така съм го имала това усещане. И играхме, аз бях на сцената и въпреки, че са много драматични, естествено, представленията, текстовете, ситуациите вътре. Аз имам 4 представления в Шуменския театър, в 3 от тях ме изнасилват. То е просто, така се случва. Трагедия някаква и така нататък. Не наистина. Смут някакъв настава, не искам да става смут. Да, шегувам се, но... бях на сцената и някаква вихрушка ми мина през мен. Не знам как да ви го обясня. Аз имам чувство, че досега все едно само съм се упражнявала това да го изпитам и да го... Аз направо бих се просълзила. Много е хубаво. Някаква огромна мощ, тя е... Даже помня в каква позиция бях застанала и просто все едно тялото ми вече беше на някакво друго място. И наистина през играта, през нашите гости, тая публика. Много е смешно. Аз съм си мислила какъв етикет има някакси тази сфера, как хората отиват добре облечени, напарфюмирани, напудрени, а пък колко противоположно е отвътре. И как ние сме една огромна фамилия там.
и никаква цензура и дистанция между нас и е толкова семейно в абсолютно всички видове и едновременно с това толкова формално, когато дойде време за спектакъл. Много е хубаво това, ако човек допусне, че може да се слее. Затова казвам за тази вечеря. Много така го чувствам. Как стоят нещата при вас, господин Андреев? Кое ви е затруднило повече, ако изобщо нещо ви е затруднило? Няма лесни неща. Ако искаш да правиш нещо професионално, трябва да имаш съответната подготовка и самочувствие. Натрупано. Не е така напомпано. Ами, това, което каза и колежката. Макар, че по мое време, така мое време, аз съм активно 81-96 година. Вика, споменах преди малко. Имах щастието да играя с много големи актьори. Там не можеш да кажеш, ние сме едно семейство. Да. Не. Не исках на уважително. Разбрах за какво говориш. Много е хубаво. Аз съм го усещал това в Хасковския театър и в Пазарджик после една година. Много е хубаво така да сте екип, да се разбирате, да си подавате. Има много такива смешни ситуации. Сега няма как да ги разказвам, защото няма да имаме време, но това е много важно наистина. Въпросът е това, кое стига до публиката. Колежката ги възприема като поканени на вечери. В смисъл, ти на вечеря каниш близки приятели. Не врагове. Ако ти застанеш на сцената и знаеш, че те гледат с лошо око и да дебнат нещо да направиш и се свиваш. Когато ги възприемеш като приятели, когато публиката реагира на това, което подаваш, става диалог. Това му е хубавото на театъра, на живия театър. Връзката между публиката и сцената, и актьорите. Когато тя се получи, политаш, отпускаш се, играеш на максимум, меко казвам, 100 и кусор процента. И това е смисъл на театър. А от моя гледна точка, понеже споменах, да не споменавам имена, но когато играеш с, за съжаление, вече почти всички и няма на този свят, те се надиграват помежду си. В хубавия смисъл. Не, че си правят номера, те се надиграват. И ти щеш, не щеш, трябва да си на тяхното ниво. И ти доставя невероятно удоволствие. Когато публиката те гледа той е или тая, какво прави на сцената? Изкуството приключва. Става чиновническа работа. По-хубаво си взема и шапката и си отиде. Аз предполагам, че това, което чувам от колежката в момента в Шуменския театър, не стоят така нещата. Публиката ви възприема, имате хубави заглавия. Хубаво е. Екипа е добър. Това е истински театър. И понеже моята школа се казва Глобус, аз съм, както знаеш добре, привърженик на Шекспир. По негово време не е имало режисьори, а шефа на трупата Ричард Бърбич и Шекспир като основен писач, те са определили кой, какво, как ще играе и са се ръководили от това какво иска публиката. А публиката от кралицата и аристокрацията до най-бедните слоеви. И всички са стояли с така и са гледали. Как го е правил, не знам. Как е успял. Всъщност ние виждаме, нали, това. Другото, което, извинявай, пак ще се върна назад. Ние познаваме неговото творчество благодарение на двама негови колеги, които през 1623 година по спомен, това не мога да си го обясня, възстановяват голяма част от неговите пиеси, които те са играли и ги записват в така нареченото фолио. И оттам вече ги припечатват. Обърнете внимание, днешният Шекспир, който ние познаваме в България, пък и по света, той е преведен основно от Валери Петров, сега от професор Жърбанов, не съм учил още, за да запомниш толкова лесно текста, колко е силен текст. А у нея как са го запомнили 7 години след смъртта на Шекспир, а те са ги играли 15-20 години по-рано. За мен има 4 гении в областта на изкуството. Съм го споделял на много места. Леонардо в изобразителното изкуство, Шекспир в драматургията, Моцарт в музиката и Пушкин в поезия. Те се раждат. Няма как да станеш. Да се научиш. Да се научиш.
Тогава можем ли да кажем, че театърът е полет на духа? Да. Категорично. Иначе може да четем някой доклад, вземе една пиеса, заставаме на трибуната и накрая събуждаме публиката, която вече е заспала. Ако не го направим моноспектакъл. Но там вече пак има конфликта, емоцията. Това държи публиката. А според вас, кое е най-трудното конкретно в театъра за актьора? Да бъде на ниво. На нивото на професията. Да бъде подготвен. Теоретично, практически и което говорихме за екипа, тогава нищо не може да се опре. Когато сте заедно и когато сте професионалисти. Когато се подготвях на времето във Варна, да бяха ми дали една роля още преди да вляза във Витис, при професор Островски, правях един спектакъл в името на Земята и Слънцето на Йон Друц, един молдовски автор. И директор на театъра беше Желчо Мандаджиев, един от големите професори. Те двамата бяха професори, но той вече не преподаваше. И отидох и му казах, те искам да кандидатствам в Витис. Какво трябва да направя, за да се подготвя, да ме приемат? Той беше на бюрото си в директорския кабинет, пресегна се и взе един вестник, работническо дело имаше тогава, основният вестник, партия, и отстрани някакви там измислена статия. То не е статия, ами такова съобщение. Прочети ми го и това. Какво ще има с театър? Нищо общо. Чета. Казвам, това няма връзка. Слушай, моето момче. Телефонния указател да ти дадат, и на времето имаш телефонни указатели. Трябва да го направиш на театър. Научи го и искам да ми го изпълниш. Ако искаш да ставаш актьор. Професор Желчо Мандаджиев. Щях да кажа на известната българска актриса Неведа Мандаджиева баща, ама вие и ние няма да я знаете. А вие, госпожица Гюруди? Аз ще цитирам нещо, което мисля, че всички сме чували, поне от хората, които се занимават с театър. Но абсолютно нарочно, защото е с оглед на съвремието, в което живеем. И това е Станиславски всъщност. Според мен най-трудното на съвременния актьор е да заобича изкуството в себе си, а не себе си в изкуството. Което е реплика, щях да кажа, но е писано в произведенията на Константин Сергеевич Станиславски. Много е важно. Права е колежката. Обичай изкуството в себе си, а не себе си в изкуството. Всеки да си го изтълкува както намери за добре. С какво бихте се занимавали, ако не съществуваше актьорската професия? За господин Андреев знам, че е завършил информатика. Но с това ли бихте се занимавали? Не. А с какво? Първо трябва да кажа, че нашата информатика на времето няма нищо общо с съвременната. Аз съм завършил програмиране, или казано по съвременному, софтуер. Той се учи в икономическите институти, хардуера в техническите. Но ние програмирахме на съвсем други езици и тогава нямаше персонални компютри. Имаше така наречените ЕИМ, електронно-изчислителни машини. И аз, поне съм завършил математическа гимназия, физико-математически профил, имах и специалност от гимназията, както сега, оператор на ЕИМ. Но първо аз не ставам за чиновник. Навсякъде, където съм бил на такива места, основната критика е към мен, че не се стоя на бюрото. Не мога да стоя на бюро. Второ, както и колежката, доколкото чувам, се занимава с и други неща, освен театър. Аз съм на същия принцип. Аз имам първо след режисурата при Юлия Огнянова, след дипломна квалификация телевизионна и кинорежисура при Владислав Икономов. Професор Владислав Икономов, той почина. При него съм снимал много и съм се учил. И при Иван Зоин в телевизията. Също е режисьор. Завършил съм една специалност и в спортната академия. Няма да я коментирам сега тук.
говорим за друго. Така че има много интерес. А това, което пише е по история на медицината. Или по-точно история на анатомията. И моят професор, който наскоро почина, когато ме разпитва в началото да ми провери общата култура, половин час викам, той за какво толкова ме разпитва? Ставаш, ми казва. Имаш ли тема? Да. Каква е? История на анатомията. Българската, не я казвам световната. Ти лут ли си? Как ще напишеш такава? Да, ще напиша, аз съм се подготвил. И я напиша сега за българската, за професор Димитър Каданов, който е от Шумен, между другото. Доколкото съм чувал, роден в Дядово. Баща му е бил офицер. Той е завършил и военното училище. Бащата участва във всичките войни, а Каданов завършва, той е 1900 година, 18-та година учи в Софийския университет, после отива в Прага и след това в Вюрцбург. Вюрцбург университет е най-престижният по него време в света по анатомия. Идва в България и създава анатомичната школа в България. Всички днешни лекари са ученици на негови ученици. И това ми беше любопитно. И с това се занимавах. Сега в момента съм спрял за малко други причини, но ще я защитя. Ами, аз ако можех да имам някакво собствено кафене, в което картините да са мои и свещите, и да си измислям разни кафенца и да си плета през това време, ще съм най-щастлива. Аз нищо не съм правила колкото театъра от тези неща, но ми носят някакво диво удоволствие. Много обичам. Нещо с ръцете си ще правя. Какви жертви сте давали в името на театъра? Не бих казал жертви, поне от моя гледна точка, но както повечето колеги и колежки, никой от родителите не беше много щастлив да се занимава детето му с театър. На времето, сега не знам как е. При положение, че на времето всеки завършил, във ВИТИС имаше 4 випуска, както и сега, но по 3 класа на випуск и единствен випуск бяха 2 класа драматични и по 1 клас кукли. Всичките при завършване отиваха 3 години по разпределение, имаше много театри. И предварително беше държавна поръчка, колко са необходими, колко ще напуснат, колко ще влязат и ти щеш, отиваш и играеш. От тях, разбира се, както казваше моят професор, 1-2 от класа да станат, да направят сериозна кариера, аз съм доволен. И затова родителите обикновено, ако не са от бранша, където детето трябва да го направим актьор или актриса, не бяха много доволни. Ако това е така някакво преодоляване на някаква жертва, но аз не го приемам като жертва. При мен беше също. Не бяха много доволни. Може би в последствие си промениха малко мнението. Майка ми вече няма, баща ми е жив. Но ако това е някаква жертва, иначе жертва, да съм пожертвал нещо друго, да съм искал да стана или съм можел да направя нещо повече от това, което е, не бих казал. Просто аз попаднах в едно време, в което театъра потъна. Не говоря за 80-те години, говоря за 90-те и първите години. Когато лека по лека се възстановяваха нещата. И сега горе-долу. И сега... Аз, например, днес много трудно възприемам голяма част от спектаклите, които се правят като направление в театър. Не като ниво. Талантливи са и актьорите, и режисьорите, драматурги. Обикновено то няма, почти няма български. Малко са, има, не че няма, но не на онова ниво, което бях. Ние играхме много класика. Ние имахме много съвременни автори, да не споменавам Редичков, Валери Петров, Коля Георгиев. Сега има и други, които са конюнктурни, но бяха на много високо ниво. Георги Данаилов. Много. Радой Ралин. А жертва... Не знам, не бих казал, че съм жертвал нещо, за да това, че съм станал актьор. Аз ще кажа възпитанието си. И имам нещо конкретно предвид с това. Аз, когато кандидатствах, моя професор ми казваше, че съм много възпитана. И не може толкова възпитана аз да вляза като актриса. И всъщност беше прав. Аз сега го разбирам, защото аз имах някакви много твърди убеждения за... Бях твърда отличничка във всяко едно отношение на живота. И следвах някакви представи, които не бяха мои. Мисля, че много тинейджери се сблъскват с това.
И след като завърших надпис, осъзнах, че съм станала много непослушна, себе си някакси. Просто открих се. Разбрах какво харесвам, кого харесвам и какво искам аз да бъда. Съветвам го на всеки това да го направи. То актьорското не е единственото средство, но просто важно е да следваме сърцата си и да изразяваме мислите си, чувствата си. Казано по друг начин, дали съжаляваме за нещо във връзка с актьорската професия? Аз лично не. За нищо не съжалявам. Аз не съжалявам за нищо по принцип. Добре. Старая се поне. Тая професия не можеш да кажеш какво си. Или даваш всичко, или няма смисъл. Тя не ти краде от тебе. Точно да. Ти крадеш от нея. Точно така. Какво ви е допринесло театърът? Театъра за мен не е професия, но ако я възприемаш като професия, която трябва да ходиш на работа, е безсмислено. Сега да казвам, че призвание е малко така... Трябва да говорим за другите, за кой е призвание и за кой не е. Но ако ти не го възприемаш като призвание и да ти доставя огромно удоволствие и да са на ниво, защото имаше по мое време, не знам сега, актьори, които имат високо самочувствие, но няма покритие, на него му доставя удоволствие. Но трябва да доставяш удоволствие на колегите и на публиката. Дето говорихме за екип. Нивото. Трябва да се на ниво. И тогава летиш. Ами, аз всичко, което изразих до момента, т.е. мнението ми относно това, че ние в театъра сме семейство, публиката ни идва на гости и така нататък. Аз мисля, че това, което ние изживяваме зад сцената, не е много по-различно от това, което публиката може да изживее пред сцената. Тоест, мен лично страшно много ме научи тази професия и все още ме учи да прощавам, което е много странно. Аз просто задълбочавайки се в различните, не само персонажи, които трябва да играем. Ние срещаме много различни хора също. Ти постоянно си в някаква близост с хората около себе си, което може да е ужасно тегаво на моменти. И аз разбирам хората около себе си, започвам да ги разбирам и да ги изследвам ги научавам и се съгласявам с това, което е чудесно. Мисля, че публиката може също да го допусне за себе си. Ти сядаш в салона и виждаш едни актьори, които се правят на едни... Чуй какво казват. Чуй персонажите им. Има страшно много материал в това. И човек сам може да разбере какво разказва и е субективно, доста естествено. Обаче има материал вътре, има съдържание. При човека, открито още от Иван Петрович Павлов, руския академик и Нобелов лауреат, има първа сигнална и втора сигнална система. За мозъка говори. А ако ти задоволяваш първата сигнална система, има и такъв театър, той няма смисъл. Ако ти задоволяваш втората, мисленето и емоциите, интелекта и чувствата, тогава има смисъл. И това театърът така се е зародил, издигнал се е високо, като обществена потребност, като необходимост. И всяко общество, което не усеща театъра като необходимост, с неговите всички тези особености, върви надолу. И много ми се иска нашето общество да не е такова. Да върви по слабичката нагоре. И театъра да бъде в помощ. Той не е просто професия. Не е... искаме да има театър, защото е имало така по инерция. Няма смисъл. Обществото, хората трябва да имат нужда от него. А те имат нужда, както каза колежката, когато това, което ние чувстваме горе, и те го чувстват. Когато се получи диалога, връзката между публиката и актьорите. И когато нивото на драматургията е високо, когато са професионалисти и играят, ама ти забравяш къде се намираш. А ако не ти влезе тука, мога да не запомниш сюжета, но запомниш няколко неща, които ти те разчувстват. Дали е комедия, драма, трагедия, няма значение. Няма смисъл.
Такъв беше и театъра по моето време. Надявам се и сега да вървят по същите стъпки и да го надскочат. Ние имаме сили, българите. Наистина искам да ви благодаря сърдечно за искрените отговори. Имам последен въпрос към вас. Имате ли съвети към бъдещите актьори? И какви са те? Светоусещането се променя непрекъснато. И затова в театъра, като учим за история на театъра, той се променя, защото хората се променят. Усещането им за света и съответно и за изкуствата, и театъра конкретно. И те имат различни очаквания. Трябва да разбираш публиката и да си подготвен за това, за да й поднесеш нещо, което е качествено на ниво и което да е до коса. Това, което е било преди 40-50 години е едно, преди 20 години е друго, днес е трето, утре ще е четвърто. За да дадеш съвет на бъдещия колеги актьори, бъдете в крак с времето си. Но не забравяйте, че театъра има много важна обществена функция и трябва да сте подготвени за нея професионално. Трябва да сте много упорити, търпеливи, работливи и да усещате пулса на времето. Така по-простичко казано. За да бъдете актуални, да бъдете интересни. Моят професор в надвис, Пенко Господинов, каза, т.е. той ни е казвал няколко пъти, актьорът не е този, който разказва вицовете в компанията, а този, който ги слуша и най-вероятно не се изсмее. И всъщност, ако мога да посъветвам хората, които искат да занимават с тази професия, отново го правя чисто и с оглед на съвремето ни, към сегашна дата, да бъдат тихи. Много е важно да наблюдаваме, а е много лесно да ни видят. И има една тенденция да се ходи натам в момента, то живеем в много визуално време. Нали, няма да отваряме темата за социалните мрежи, обаче да са в сенките. И, ето една много хубава мисъл. Актьорът цял живот играе в живота си, за да може да живее, да започне да живее, когато е на сцената. Или казано по Станиславски, театърът пресъздава живота на човешкия дух. Абсолютно. То, с който се бие в гърдите, правилно каза колежката, не е най-добрият актьор. Съвет към бъдещите, всъщност какво бъдещето ги бъдещите? Бъдещето на българския театър. Много добре каза. Браво на колежката. Благодаря. И аз искам да ви благодаря за страхотните отговори и за това, че бяхте днес тук, гостувахте на нашия подкаст. Осветлихте ни и ни показахте всъщност какво е театърът. Благодаря и на всички слушатели и зрители. Това беше всичко от нас и до нови срещи!